Ко става тука? Ко става тука? Аз съм Диданка Банданка. Ко правите тия хора? Добре дошли в поредния епизод на Колелета, Молелета и Фенки Пияни. Така ще го наречем този епизод. The best of is Evil Bukupitsku. Red 5 star please мъч много се. Една звезда, братле. Не знам какво съм мъчил много. Една звезда съм мъчил много. Две звезди. Три мо съм убия тука, бе. Ко става тия ниво? Добре. Дай сега сериозно. На колко видели? 27, ти много добре си го направил, Малчо, малчо мал. А така, вай как ми се гръмна предната гума. Спри се. Ело, кафето е ботал на него. Той е фанил, Моисей. Приятелю млад. Чай намаля малко. О, цай болфо. Комбинация на всичко. А така, малчо. Малчо, жив си, малчо. Така. Йей. Пъди ми дали, тъндърдън. Що не ми дали тъндърън? И аз съпускам надолу. Малчо, изчакай, ще те спася, идвам! Малчо мам! Браво, Диданката е. Колелото на късмет. Много си ярко, поздрави на Галка Малка. Нямам търпение да се видим в вечера с София. Не се видяхме вече, приятел. Не се видяхме в тебе. Жасам. Всичко минах, ама явно не. Знаете с кого ще играем? Това е Дяло Ди. Това е Дяло Ди. Където не знаят. Къде отидах? Ус! Опа! Леко. Ус! Сейф реплей! Дидо ди ди ди! Е това е. Е това е. Просто невероятно ниво минато. Пок джъмп от The Switch. Пок джъмп. Така. Сега от канала така. Функ! Думата функ означава като функ, само че функ, когато се чете на български вместо на английски, функ. И означава, когато значи скачате така функ и не успеете да направите скока, правилно. Направим се следователно така. О, перфектно. И сега същия размер скок трябва да направим. Дали нашите крака ще го... Дръжа не бузим. Трябваше да се навра на... Не бе, трябваше да се отком. Да се набра на врат. Но просто няма нужда, дори не барнах това. Това тук ще го мина без скок направо. Окей. Наркос Маркус. Не знам защо всеки път като играя, нали така, гледам наляво, гледам надясно. Какво да прави съдба? Аре, уха. Уй, за малко разбием вратлето. Добре, изкарай си от задника, той е по-густик, братле. Погомастеров. Знам, че ти харесва там. Но все пак, тук сме да минаваме нивото. Така че... И сега гасенца стайл, обичайните по-гонива. Но е хубаво да се започне само такова, че да мога да загрея. Защото нали знаете, че данката, за да е добър, трябва да играе редовно. И само 70 и колко? 78 ли епизода вече? 77 ли епизода? 77 май е този епизод. Не си огледам. Скоро стигаме 100. Ще направим специален... Ого! Много, много дълго ниво. Ако го мина от първия път, съм номер едно между това не. Добре, така. Жонглирахме с брадвата. Всичко е наред. Сега следва Баба Яга, дебелата с копието, ела ма! Ела ме ма! Ааа, fuck you! Ааа, fuck you! Bulgarian gamer, how to fly! Сега ще видим how to fly. Damn! Аха. Damn! Е, повече ли трябва да откупаме? Damn! Много макефи как е направил малкия да умре. Това е просто... Най-якото нещо на света, само че го пусни малкия да мога да се засиля повече. Damn it. Той Damn пак се умира така или иначе. Добре. Damn. Добре, защо не става? Как се минава това ниво е бандюга? Добре, сега пускаме малкия. Даваме назад, чупим му ръка, чупим кракет, чупим му всичките органи, които има. Дергус! Damn it! God damn it, motherfucker. Аре, пощукна. Не, аз разбирам какво трябва да сам прави. Но просто... Просто е тук, ето. Има някакво гадно скопче. Е, това гадно скопче е тук. Аре, стига, етичка. Е, колко съм близо, искам да го мина. Е, колко бъзгарно ме най... Може би трябва да излетя в началото, когато повече... Е, така. Не
Не става, не става номер. Fuck you, не, fuck you, fuck you. Шабиди биди биди бу. Come on bro, good luck. Come on bro, good luck. Шабиди биди биди бу. Добре, значи трябва много да скочим тук напред. Хайде. Very good, до very good, дръч моя стигнем. Legend има, трябва да стигнем легендари. Легендари! Е, нали слетението така се става, вечичка? Аре, как... Как да го... Ай, този път няма да размахам тукия. Вей, чарва, марва, вътрешност, вънкашност, всичко. Добре, последно опит, последно опит. Може би... Може би трябва да се пусне така... Е... Еми, довери гуд го минах, така че... It's something! Руси БГ! Най-турния по-голям на света, да го имам велектурен. А, това са такива... А, това, е, това е ново ниво. Мисля, че съм играл един път ново ниво. О, rip my head. Следвам предпринятел. Така. А не, задник, изправи са. А, не, абсурд. Абсурдно стане. Абсурдно стане. А не. Така. Защо се изкачам на вереса? Дай му. Yes, е. Така. Сега на къде? Салтата назад, така. Напред, назад, напред. А, не скочи. Ай, мишто плясник! Няма да стане работа назад, обаче има скрито нещо, май. Нищо скрито няма. Нищо скрито няма, защо няма нищо скрито, ей! Да го сбеге! А хубаво дело, дано ти хареса лева ми, ако плюс ако ми 5 звезди, 5 звезди, може 5 звезди, 5... Ууу, хареса ми това е дело. Това е новия тренд. Новия тренд с малкия ми харесва, новия тренд с малкия ми харесва. Бос 14, здравей дело, това е третия лео за теб, мисля, че ще ти хареса, ако можеш да го минеш, виж реплей, рейд 5. Долу сега не трябва да слязва. Не най-ма тука. Вземе надолу с комбайнера. Така, продължаваме надолу. Дай му е! Баци акто не бъл! Freedom for debelia! Опа, нагоре са ме. 21-09-09-48. Здрасти, дяка, няма се ти хареса, супер, як си прави колездач, молездач, добре, колездач, молездач. Вай, как умрях така? Ама, копиш тука. Please read 5 звезди, радваш много, продължай с това, което равиш. Това правя. Да убивам бащата и... Бегеймърчето, special for you. За деданката, манянката, special за деданката, добре. Ще го имам предвид, не знам на къде трябва тя, но... Да. Как познах, че ще трябва игра с Pogo Master-а, това не знам. Добре, от тук как да скача нагоре? Е, сега. Оп, ето така бе, приятели. Оп, оп! Мистейк. Ус! Нашия канал е PG-13. Дидо, да ти хареса, Дидо, да поздрави на Дидо Инфо, може пиши за MBG. Добре. Много хора ми казаха, че много им харесало като говорят така като пълен ретар, така че мисля да го продава. Колко гъ е куката? Колко години е куката? Как ще е на 11 години куката? Добре, на 9 години е куката. Кой е любимия филм на куката? Под прикритие час пик. Как ще е на 9 години куката? Нещо не разбирам. Аре, малък чо! Аре, умирайте жест! Днеска нещо странни звуци издавам, защото тая какачка. О, циркова балерина, артист, мартист. А, така няма. Малкият там косо е такова. Ето тук сме, ето тук сме. Всички са живи, никой не е умрял, всички са живи в това ниво, всичко е наред по Pogomaster.com BG. На басче няма да го мине. Това са очи. Да бе да. Да бе да. А пък това ако са очи, аз съм голямо око. Това ако се вика очички. По-скоро е нещо, което Тенко обичаше едно време. Не знам ли още ги обича тези неща, Тенко. Но това са гърдички.
Не са. Ари бе, момче. Ари бе. Ари бе. Ехе, много засилих. Голяма засилка, братунка. Ари, карай напред още. Карай напред. Карай напред. Колко напред още? Това може да е до края на света. Аз качвам супер много напред вече. И вече изобщо не знам къде съм ръмда, бе. Аз очите взеха ми се преплитат. Не виждам. Виждам само скамейки. А, не скамейки, е такова. Не знам кой виждам. Що скамейка казах? Обичаш ли лисица, имаш някакви такива лавчета, ако имаш пералня за който е вафа и подобни такива неща. И вече почна да се губя в собствения си маднес, затова говоря странни работи. Оп, тук има какво с нещо, значи все пак продължаваме напред. Много странно ниво. На баш няма го минали. Сега ще го мина. Ще стигна до края, брат. Смисъл, може и половин ден да ми отнеме, половин епизод, половин нещо там, но ще го мина. Ето го финала, бе, нали ми кажеш, че... Ето го мина. Ай на бас! Дължиш много пари да кон беге. Ах ти кон. Бълго мастер от маната БГ, дидо поздрави от 5A и 5V клас. 5A и 5V клас, благодаря. Благодаря за поздравите. Вие имате поздрави, поздрави от дидо ди. Така, преси... Ко? Медиум. Преси в кенефа. Ко прави преси в кенефа? Нали би да... Уу. Чай да взема тази стинка. 2 от 8 стинки имам. Не знам дали ще имат приложение, дали ще мога да на магазина с тях за стотинки, на магазина за стотинки, ама само знам, опа, много добре. Така сега, Вената UHC Master и DDD Master е напред. Да видим дали DDD Master ще успее да се докаже като най-добрия остър на света. Аре, аре, гасенца. Толкова е трудно, а така е батка. Аре, бе, задник. Уоу, ебе ми. И последната снимка не знам къде, но знам, че минахме нивото, така че това е най-важно. Само един финиш е не сваля слушалките. Аха, инвалид Дарто, инвалид Дарто. Тебе те познавам. Red 5 Ball Fall, Quicksand, Rotating, Jet Fall, Boss Fall, Harpoon Fall. Колко време си отнел да го правиш това ниво е? Click to start, братунка. Уху. Горкия наш маняк. Падай. Ще се държа за топката. Е така. Аре, бе. Аре, пусни ма надолу. Пусни ма надолу да мина. Аре, пусни ма. А, така. Уху. Джетове. Ясно го ме за птичка, защото ти отнема мега много време да го направиш. Цветомир 2016, добре, Дидо, как си? Това е първи милео за теб, надявам се късмет, успехи и много любов. Надявам се на всички хубави тревички. Играйте това ниво с свалени, с слушалки, защото ще мрете, много ще боли. Така, записахме реплейчето и сме готови за Ball Games, българен геймър. Чакай, бунка, бунк! Не, били. Що са различни с това? Къде го фърга, бе? Уху! Дай ми топка! Три болс, мерси. Дай. А, ко ми има на краката, бе, хора, бе? Защо съм такъв странен с краката? Дай ми тост топка, уху! Уин, а, уина е там горе. Първата топка като хвърля и ръцете ми просто ги няма никакви. Не знам защо, ето. Дай топката! Нещо задника ми се бъгва. Се фърля главата. А, така. Питанка. О, питанка на Тандо. Аре, Андо. Аре, си Андо. Си Андо. Аре, слизай надолу, момче. Дебел. Как ще му направиш толкова с дебел, бе? Аре. Ей, не. Набери се, бе, момче. Не тука, бе. Чупи ги тези крака. Едно от са чупят краката. Така. Толкова е трудно да се прехвърлиш, защото не мога да разбера. Набери, бе! Хари, бе, една набиранка! Така, the best pro. А хой, лео, поздрави от Карнобат. Карнобат е много безкопанус. О, да ли, всички имах се очищи от Карнобат някой. Първо мини кое с колко е? 112 плюс 24 по 8.
Братле, още тук имаш грешка. Първо се смятат това, което е умножението. Защото ако искаш да сметнем първо плюса, трябваше да го сложиш в кавички. Така че в момента ще е към 200 и нещо. 300 и не, 270 отговора тук. Такъв отговор няма. Така че, братле, математиката ти нещо куца, моето момче. Така че, моето момче, вземи се при математиката, братле, че чак. Защото лоша работа с тази математика. Разбираш? Малко ботлеран, ето ботлеран. Малко стълбички ран. Напреде. Аре, бе, бунка. Аре, бе, бунка, не са прави на гадулка, бе. Гадулка, е, с гадулка партия, е. Сега 3, 2, 1. Що викам днеска като целен? Не знам. Ко ми има днеска? Днеска нещо ми има. Направо загубих си въздуха. Ко? Трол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  Така, за Final Dropper! Оу! Видяхте ли как го изчислих да го пусна, да може да ми се баунсне тялото и да оцелея? Е, това беше, няма да барна повече. Просто продължаваме. До следващия епизод, хора, лайк бутончето с приятелчета, мрятелчета и фенки пияни. До следващия път, ахой!